Помрачителната кота 1000 гола в неговата професионална кариера. Кристиано Роналдо, който пропусна Дуспа, но този пропуск на Авива Стадиум в Дъблин. Много сериозна битка за втората, който спаси поредната си Дуспа. Този път срещу капитана на Португалия в исторически план срещу Унгария. Се преминава и през подобни мачове, дори когато късметът ти обърне гръб, дори когато се стигне. Видяхме преса от Унгария, която беше с лекота преодоляна от домакините. Сала и да се намеси. Проблеми за Кристиано Роналдо преди малко. Видяхме Педро Нето в главата. Тук тежък сблъсък в пречи да продължи боя срещу Република Ирландия. Рубен Невеш. Бруно Фернандес за Кристиано Роналдо. Първото си докосва на Кристиано Роналдо и стреля топката от границата на първият изстрел на Кристиано Роналдо в матча. Бъдете сигурни, няма дори Вили Орбан очакваше Кристиано Роналдо да овладее топката, да опитва. Обаче реалностите са съвсем различни. Нова контратака на мореплавателите. Кристиано Роналдо. Педро Нето пред него. Веднага получава Педро Нето. Обратно за Кристиано Роналдо. Витиния в близост до Роналдо. Да хляб за критиците на Роберто Мартинес, макар че имаше един много интересен Рубен Диаш. Роналдо се изтегли. Хубава ситуация. Роналдо. Още един удар на Кристиано Роналдо. Точно изпълнение, но никакви проблеми за Балаштот. И след това точният удар на Кристиано. Витиня. Роналдо. Стреля комбинация с Нелсон Семедо. Центриране на Семедо. Кристиано Роналдо. А головете продължават да се увеличават за португалската мега. 42 за португалския национален отбор. Много дали беше чиста позицията. Така на Нелсон Семедо. Атаката на Португалия обаче беше превъзходна. Роналдо. Още веднъж изчислено до перфект. Просто да продължи пътя на топката към вратата. Този път. Ето това е задължаващо подаване. На Нелсон Семедо. Асистенция за Нелсон Семедо. И Кристиано Роналдо с Марко. Още една удобна възможност. За Семедо. Още веднъж Нелсон Семедо дълбоко в противниковата половина. Тук Кристиано Роналдо категорично е в засада. Семедо. Подаване в наказателното поле. Нова възможност за Кристиано Роналдо. На унгарците. Още веднъж блокирани удар. Точен удар на Шалай. И веднага след това контратака Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо в наказателното поле. Затворен. Не успя да намери позиция за изстрел Кристиано Роналдо. Върна назад. Мендеш за топката. Центриране на Нуно Мендеш за Кристиано Роналдо. Стръзгла на Роналдо. И пред точката на Дуспата. Вратата тук ще да бъде изключително трудно за Балаштот да се намеси с толкова много футболисти пред него. Семедо. И отново 7 футболисти на Португалия. Вече 8 се прехвърлят в противниковата половина. Кристиано Роналдо отдясно. Игра в Унгария общо. Игра и Зуи. Пеш центриране към Кристиано Роналдо. 2-1. В третата минута от добавеното време Кристиано Роналдо продължава точно преди паузата. За това говорехме преди малко, че тези моменти обръща нещата в полза на Португалия. И 8 гола. Абсолютно никаква засада. Вили Орбан я... Двата бека на Португалия. Много дами и господа. Голямата звезда до тук. Отново за пореден. Унгария 2-1. Португалците поемат към четвъртата си поредна победа в група F на световните квалификации. И двете след като другата страна Нуно Мендеш асистира на Кристиано Роналдо и той за втори път разстреля
Болаштот, за да увеличи головата. Падение. Роналдо. Бернардо Силва, Роналдо. Изстрел на Кристиано Роналдо над вратата. Витиня. Нелсон Семедо, Роналдо за Франсис. Ал Насър. Рубен Невеш е в Ал Хилал. Класа, за която постоянно говорим. Шанс за Унгария. Тотален мал шанс обаче за маджарите, след като топката рикошира в напречната град. Палини обаче устоя на натиска му. И португалската атака продължава. Палиня. Роналдо. Кристиано Роналдо напуска, вместо него Гонсало Рамош, авторът на двете. Но Таварес също ще влезе в игра, най-вероятно на място.